господа, аз съм виновният за тази извънредна сесия, но така прецених, аз мисля, че вие ще подкрепите тази извънредност, тези 12 точки, които касаят една и съща тема. Всъщност, ако днес вземете тези решения, ние ще направим една сериозна крачка, бих казал двойна крачка в общата си мисия с вас, с търце на изграждането на южен обход на град Бургас и обход на неголеми жилищен комплекс Меден рудник. Бяха изминати доста разговори, обследвани доста територии. Всъщност, част от разковничето на този възел административен, юридически с южен обход е придобиване на собствеността. С тези докладни ние ще закупим териториите през една част от териториите, през която ще минем и ще поискаме от държавата отстъпено право на строеж на една част от трасето. Оказа се много тежка мисия да издирим, да се срещнем с всички съсобственици на тези терени, които между другото се развеждали, унаследявали, заминали в чужбина, някои се върнали, техните близки пък не знаят къде точно се върнали. Осигурих транспортни средства на използвам случая да благодаря на Живко Димитров, директор на дирекция „Общинска собственост“, обиколи България, за да се среща с всички, с чертежи, с карти, да им обясни колко е важно за Бургас ние да придобим техния имот. Хората не искаха да се разделят с тези имоти заради сантимент, заради емоция и желание там нещо да развиват, но тези терени са изключително важни, защото те, как да кажа, това са единствените трасета, през които ние можем да преминем безконфликтно. Влизаме в една много тежка материя, зони, които са с висока екологична чувствителност, включително бяха обследвани дали няма новите трасета да променят маршрутите или траекторията на полетите на пеликаните, тези големи бели птици, които много често включително на Бургас. Но така или че постигнахме разбиране всички и сега ще искам успоредно с гласуването, ако е възможно, господин председател, да бъде в извънреден порядък, за да може от утре буквално да започне плащането с предварително изпълнение. Да, господин Николов, всичко предварително изпълнение, докато някой внук или наследник не се е отказал, защото има право да се откаже от придобиването на тази собственост, това ще не удължи с още поне година и половина. Защото влизаме в друга процедура, през съд да придобием тази собственост, почват и тежки процеси на различни нива на оценки, тройни експертизи, петорни експертизи могат да бъдат поискани инициативите. Имат право всички хора, защото живеем в право демократична държава. Аз не се жаля, просто споделям, че е крехка тази материя, по която ние минаваме, гарантирайки собствеността, правата на тези хора, но и най-важното, решавайки един голям транспортен проблем на града, даже и на страната, защото това е национално трасе. Затова ви моля, задавайки тук, съм довел с мен всички, които отговарят за тази материя и ще ви отговорят на всички въпроси. Не трябва да има нечистен въпрос по отношение на тези докладни, но моля ви подкрепете Бургас в желанието му да реши една повече от 10 годишна задача